Приближи се. Да, още малко. Така, сега вече можем да започнем. Днес ще направим нещо, което не сме правили. Ще ти покажем тайната рецепта за нашия лопър. Юристите ни сигурно не са много щастливи. Ето и първата стъпка. Огънят. Всичко отнема точно 2 минути. Нито секунда повече. След това идва най-хубавата част. Чуй само. Така звучи вкусното с вкус на вкусно. Месото си цвърчи на огъня и след точно 56, 57, 58, 59, 60 секунди се обръща. Още не сме измислили как се праща аромат през телефона. Просто ще трябва да ни се довериш. Ако харесваш приятния звук на вкусното, знаеш, харесай, абонирай се, натисни шер бутона. Чувал съм, че така се прави.